Здравейте, аз съм Галин и днес ми е изключително въпросително. Кое е най-бързото ястие, което хората биха приготвили? Какво биха сготвили на първа среща? И кое предпочитат, нудли или пица? Аз лично предпочитам нудли с вкус на терияки, особено тези на маги. Нека разберем обаче какво обичат и другите хора, нали за това съм тук? Можеш ли да готвиш? Отчасти, по-скоро приятелката ми е готвача, аз съм, така да кажем, помощник в кухнята. Ти смятам, че мога. Да. Горе-долу мога. Ами готвя. Кое е най-трудното ястие, което си готвил? Чили кон карне. Определено бих казал чили кон карне. Добре. Може би лазаня. Не мисля, че има трудно ястие, по-скоро пицата заради тестото. Не знам дали има трудно или лесно. По-скоро има време и муко. А най-лесното? Пържени яйца, палачинки. Трябва да помисля. Яйца, разбира се. Всякакъв вид тостове, филийки, нещо за мазане яйца. Паста. Болонезе, примерно. Паста болонезе. Бързо я правя. Нещо, което да е просто по-бързо да става. Можеш ли да сготвиш нещо за 10 минути и ако да, какво е то? Мога печени картофки с копърче и чесън и през това време може би да се изпече една наденичка, ще стане бомба. Може би тост с авокадо. Ако имам хляб, ще е нещо с хляб. Някой бургер. Ако имам зеленчуци, ще е най-вероятно салата всъщност. Няма да е хляб. Нудли или пица? Нудли. Нудли. Пица. Човек, който не е огромен фен на пицата, бих казал нудри, да. Те са, според мен, много по-готини. Хубава пица може да ядеш, така да кажем, вече навсякъде, ако се огреш около нас, а хубави нудри на много по-малко места може да ядеш, така че задължително бих казал нудри.